Проблеми с канализацията, лоша пътна настилка и опасни сгради. Това са само част от проблемите, с които се сблъскват ежедневно живеещите в района. Значи ние всяка година тук търпим страшни ремонти от ВИК. Е, да кажат комшиите. През 10 дена са пукат тръби, идват ВИК-то, зариват и заминават. И пак са пропадат. Пак пропадат и няма отърване. Скоро разбират, че улицата им няма да бъде ремонтирана по проекта на общината за обновяване на уличната мрежа. Писах, всички улици са вписани Черни Врек и Голиград. Нашата улица не е вписана нито долната, нито тая. Също тресаещото, което се намира на 40 метра от вас, е пълен змиярник. Да додат от общината, нали, хора компетентни, които разбират, нали, от тая работа, да кажат дали тая улица трябва да се направи както трябва. Това е безобразие. Хората са подавали сигнал в общината, за да се вземат мерки и улицата да бъде преасфалтирана, но до момента нямат отговор. Екипът ни потърси за коментар община Русе по казуса. Оттам отговориха, че знаят за проблема, но в мащабния проект за ремонт са включени централните улици в кварталите. Що се отнася до улица Ибър, тя ще бъде ремонтирана през годината при възможност от екипи на общинското предприятие комунални дейности.